Браво, Пламена. Но Огън не е браво. Сега е браво, че е седнал, ама не е браво, че не те гледа. Как ще го накараш да те гледа? Тръгваме. Дай му награда, щом те гледа, ето. Тръгвай. Спираме. Лягаме долу. Браво на Огън, браво на Хектор първо. Награда. Да легне Огън. Браво, да седнат. Браво на Хектор, награда. Тръгвам. Виж. Ето, че тия двамата спите и гледат, спирате да работите. Точно така, водите на редите, ходят да взимат точно така, давай му време на време. Ръката по-близо до цялото е така, така че да може да се гледа, е така надаваш. Вие да не спирате. Ти го остави е така просто. Тази не играе, да отпусни повод. Повод да искам да се отпусне. Имам още за повода, а само да се отпусне. съвсем малко кремвиш, само едно-две упражнения и край. Добре, тръгваш, вървиш 10 крачки, спираш да седна, отдалечаваш се, връщаш се до него. На връщане, изминаваш 10 крачки, нали, след като правиш кръгома. Да, лягаш и до тук ще го извикаш. На кръгома няма да му казваш ред. Няма да му даваш допълнително. Тръгвай. Ред! Върви направо, вървиш напрямо. Браво, седни! Ред! Тате, защо телефонът ти вибрира? Дай му още една мускулия. Ред. Ред! Свърши ги. Дай, награждай го стопката. Браво. Браво, Хефтърче!